Здравейте! Днес пристигна това бижу и съответно имам и помощник, който ще ми помага. Ето го. За да представим тази хубава машинка на хората. Вуаля! Представям ви Рохансон, машина, сокоизтисквачка и цитроспреса 2 в 1. При разопаковането е необходимо да извадите стъпалцето, което бута плодовете, защото вътре има една хартийка, ето тук, която трябва да се отстрани. Това става чрез надигане на ето тази част. Сваляте и вадите този капак, за да стигнем до хартийката, която трябва да се отстрани. Поставена е, защото зъбците са изключително остри и някой може да се нарани. Затова трябва да се отстрани. Частите се измиват препоръчително, но не задължително, но аз ще ги измия. Абсолютно всички части, които се махат, трябва да се измият преди употреба. Каничката за сок е с вместимост 1000 литра и е изключително удобна, защото отпред има дупчица, която влиза към накрайника, с който сокът се изцежда вътре в самата каничка. Ето така. Също така е удобно, защото можем да се съхраняваме сока вътре в каничката и директно да си я сложим в хладилника и така да си изстудяваме или през зимата, или през лятото, който обича студен сок. Вместо да слагате лед да го разреждате, пък и да сложите, ще стане по-приятен вкуса. Приключих с измиването на частите. Все още са мокри, но това няма проблем. Харесваме това, че в този уред са съобразили безопасността на човека, защото машината е оборудвана с функция за безопасност, така че да не стартира, докато всички компоненти не бъдат правилно сглобени. Ето показвам. Сега дисплея е изгаснал. Реално това също се разглобява, но сега няма да... Вие, ако си вземете такава, ще сте наясно с това. Ето, като натисна капака, тогава чак се задейства машината и дисплея. Затова, ето така, щракваме, за да може да функционира. И това е точно защитата, за която ви казвам. Следващата много интересна функция, която държах да има уреда, е противокапковата система. Това е система, която след като сокът изтече от чучурчето, ето това, тук се завърта на 90 градуса по посока обратна на часовниковата стрелка, за да предотвратите изтичането на сок върху плод или нещо, което не трябва да тече. Това е много полезно, защото всички знаем, изтискаш сок, вземеш си чашката да си пиеш и връщаш се, станало е едно гелче тук, айде чисти. И е супер удобно това, тази функция, тъй като това предотвратява капането на сока. И сега добавям и каничката. Трябва хубаво да се наместят двете дупчици. Ето по този начин. Поставяме я. Когато натиснем бутончето On и Off, стартираме машината и излиза ето това зъбно колело. Това е за настройките. Тук може да се настройва скоростта, с която да се мелят плодовете и зеленчуците. Сега в момента е до най-малката степен. Тя е тук отдолу. Ето тази чертичка се пълни до край. И от тук се регулира самата скорост. Ето това е втора, трета, четвърта, пета и шестата е на максимална скорост. Има 6 степени на мелене. Това е добре, защото можеш да си го регулираш при по-меки плодове, по-твърди плодове, при зеленчуци. По-твърдите плодове изискват по-висока скорост, за да може да ги смели по-лесно и да стане по-хубав сока.
Също така има бутон меню. Тук от менюто можем да изберем какво точно ще стискаме, нали, за сок. Всъщност тук са меки плодове, тук са твърди плодове и това е за зеленчуците последната. Ето я. Та даже е нарисувано моркови, кервис и някакви такива по-твърди неща, които могат също да се смелят, да се направи сок. И сумучета може да се правят, което много яко. Друга функция. Има пулсация. Мелени с пулсация. Това също е готино като опция. В общи линии е това от към функции, които са плюс. Разгледах доста модели. Този, който беше на Bosch, на в същия ценови диапазон, нямаше дисплей, нямаше тези функции, затова предпочитах малко по-бюджетна марка, но да има малко повече функции, защото в крайна сметка това си е удобство, нали, купуваш нещо скъпо, но поне да има някакви функции, които можеш да ползваш. Плюс също може да изтъкнем тук, че уредът е с XL вместимост отгоре, където се пъхат плодовете и зеленчуците. Може да мине цяла ябълка и просто да си ги пуснете цели, без да ги режете и да му делите семки едно друго, защото сетката е доста финна и тя не пропуска, нали, да преминат дори и семки, каквото и да е там по-едро. Ето, горе-долу да направим някаква съпоставка. Един цял портокал си влиза без проблем от по-мъничките портокали, нали, тези, които са за изтискване на сок. Но това е плюс. Води се XL отвор с 84 мм ширина. 1500 вата е. Този, който гледах в интернет на Bosch, който ви споменах, той беше само 700 вата, което смятам, че е важно да е мощен уреда с тази цел, нали, по-лесна работа и не знам, така си мисля. Пишете в коментари дали е така, дали ватовите имат значение за работата на уреда. Казахме 1 литър вместимост на сока. Антидрип, това е противокапковото олече, което се завърта, и функциите за софт, хард и за зеленчуци, които могат да се изтискват и да се правят смучета и сокчета от тях. Друго, мисля, че няма за уреда. Като цяло не мога да ви дам все още някакви отзиви за него. Идеята ми да направя това видео е, защото когато влязах да разгледам уреда, просто не намерих никакво видео за него и затова във ваша полза реших да направя едно видео за хората, които са набелязали такъв тип уред, който искат да се закупят за вкъщи, за да мога да ви помогна с решението, защото едно е да го видиш на живо, друго е да го купуваш по интернет и да го видиш, когато вече пристигне в къщи и смисъл ти вече си го закупил. Не, че не можеш да го върнеш, но си е много боли, много по-добре е да го видиш на живо в къщи как изглежда или да го видиш, нали, някой, който го е снимал. Все пак придобиваш някаква представа за уреда. Харесва ми това, че повърхността е иноксова. Цялото е, нали, с такава иноксова повърхност. Изглежда добре направено. Харесва ми. В очакванията е на това, което си мислех, че поръчвам. Така че, ако ви харесва, пишете в коментарите под видеото всъщност дали искате да кача още едно видео с това, дали съм доволна с направата на някакви сокчета, за да видите как работи, как ги изтисква и така. Ако ви харесало видеото, отдолу коментирайте и ударете един палец. Благодаря, чао!